Празниците идват и в шоуто на блондинките. Калина и Надя, коледните звезди на Bulsat.com. Приказни мигове с цифрова телевизия и интернет от Bulsat.com. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Това е шоуто на блондинките в един нестандартен коледен вариант. Започва, още ми паднат обиците. Започва голямото коледно украсяване на голямата елха на Радио Фреш. Дали ще прилича на Нью-Йоркска, където я запалиха вчера? По-голяма. По-голяма. Няма начин да не е по-голяма. Заповядайте. О, бе, трудно се движа с тези обици, ама то не е лесно да си звезда. Това е нашата елха. Миличката, тя е гола още. Време е да я облечем. Наде? Калина. Кой започва? Ще дам нещо от себе си. Дай нещо от себе си. Откъсват ми се от сърцето, не от ушите. Ма те ми трябват за друго и без това. По Коледа стават чудеса. Вие, две блондинки и празничната компания на Bulsat.com. Приказни мигове с цифрова телевизия и интернет от Bulsat.com. Нямаме проблем. Имаме проблем. Имаме много топки. Не, тази искам точно. И ни чака много работа. Много работа ни чака. Не ми причи идва от притча. Коледна притча. Аз ти предлагам. Да. За да не занимаваме хората с нашите топки. Ох, много работа, много мъка, трудно се украсява елха. Ние украсяваме елхата. Трябва да хапнем нещо, защото аз почнах да се уморявам. За вас прекъсване, за да огледате собствената си елха. Реклами. Не бе. И след малко отново сме тук, за да видите готовия вариант. Шоуто на блондинките с Калина и Надя. Две снежанки в компанията на Bulsat.com. Приказна Коледа с цифрова телевизия и интернет от Bulsat.com. 3, 2, 1. Какво правим сега? Старт. Нашата елха е готова. Трябваше ли заедно да го кажем? Дай да пробваме заедно. Ние никога нямаме сценарий. Как може такъв безпорядък? Поне елхата си подредихме. Нашата елха е готова. Не ме хващаш ли на мене? Не е важно теб да хванат, важно е мен да хванат. Не е важно елхата да се види. Всъщност важно е да видите, че вече си имаме звезда и сме готови да посрещаме Коледа. И нова година. И сега според мен е момент да си я вземем. Давай, фащам долу. Не пипай. Няма ли да си взимаме? Не. Merry Christmas.